sitting on a sandpit. Life is a short trip. The music's for the sad man. Sing! Forever young, I wanna be forever young. Young, do You you? really want to live forever, Yes, forever yes. and ever. Sing! Има много неща, които мога да ти обещая. Мога да ти кажа, че ще бъда с теб добро и зло, в радост и мъка, в болест и здраве, докато смъртта ни раздели, но няма. Не искам. Тези обети са за перфектните двойки. Нашия сватбен ден, аз не стоя тук, мислейки, че нашата любов е безкрайна, въпреки всичко и всички. Любов, която ни кара по лесния път, точно обратното. Ще имаме такива шамари от живота и силно вярвам, че когато нещата станат трудни, когато сме прекалено уморени, когато спрем да си споделяме, уморени от работа, от ежедневие, когато романтиката си отиде, когато тези неща се случат, знам, че любовта, която имаме един към друг, ще ни държи заедно. Сигурен съм в това, защото ти си моето идиотче, моята любовница, липсващото парче от пъзела живота ми. Обещавам винаги да съм до теб с чадър дъжда, с лампичка в светлината, в тъмнината, винаги заедно. Ти напред и аз след теб. Всяко малко момиченце си представя какъв би бил живота като порасне. Кога ще се омъжи, колко деца ще има, какво ще работи. Моите се изпълниха на 90%. Само сватбата малко закъснява времето. Намерих си човек, който да ми излекува раните. Човек, при който да искам да се прибирам, с който да не ми омръзва да си прекарвам времето. Човек, който умее да ме успокоява и в същото време да ме изкара извън нерви. Изградихме живота си от нулата. Построихме къща, създадохме уют, родиха ни са 2 прекрасни деца. И колкото да ни е трудно понякога, когато сме заедно, разбираме колко си заслужава всичко това. Единственото, което мога да си пожелая, е да сме много здрави. Да се наслаждаваме заедно на живота и на всичко, което ни предстои. Не мога. А по-важното е, че не искам да си представя живота си без теб. Представа си нямаш колко много те обичам и как и ти, и 2 ни деца, 2 малки принцеси, сте целият ми свят. Congratulations.